Здравейте, хубав ден от екипа на Пловдив. Това е предаването Знание БГ. Ето и темите днес. Студенти от Медицинския университет в Пловдив събраха в книга свои есета, вдъхновени от дисциплините, които изучават. Образователни постижения на ромските общности в България. Как десетки преподаватели ще се включат в националното преброяване на населението. Галена Паскова ще ни срещне с ученици-стажанти в Природонаучния музей. В рубриката «Как да четем» ще ви представим Ставри и Прокопи – истории до контейнера за смет. Есета по медицинска биология, едно издание на Медицинския университет в Пловдив. Здравейте, казвам сега на професор доктор Виктория Сарафян, която е от катедрата по медицинска биология към университета, и на Стоян Иванов, студент по медицина. Много ми е приятно, че и двамата сте тук при нас и двамата участвате в тази книга. Вие така участвате с това, че сте вдъхновили, може би, студентите и сте им дали шанс да напишат тези есета, а вие с едно ваше интересно есе, свързано с туморната клетка. Професор Сарафян, с вас да започнем. За първи път се случва това издание. Как се стигна до него обаче? Да, това е първо издание, което не беше предвидено, не беше плановано. То се зароди абсолютно спонтанно, след като ние зададохме няколко теми за научни есета на нашите студенти по теми в дисциплината медицинска биология и бяхме приятно впечатлени от това, че получихме не само научни, но и художествени есета, толкова емоционално направени, с богато въображение. Богато въображение, богата лексика, грамотно написани и с много духовни послания. И това ни стимулира да ги редактираме, да работим със студентите, така че да се оформи този малък сборник с идеята да дадем изява на техния труд и талант и защо не да вдъхновим и следващи студенти. Само някои от темите бих зачела. Ако бях паразит, какво бихте направили, за да избягате от имунните клетки? Също така, част от тази книга е есето на Стоян, историята на туморната клетка, как преодоляхте защитата на имунитета. Стоян, казвате в предговора към вашето есе, че медицината е сбъдната мечта за вас и стремеш да стигнете до съвършенството. Как се случиха нещата с медицината? Медицината по принцип е нещо, на което се отдаваш, инвестираш изключително много в него и не очакваш нищо. Но пък това, което ти дава като духовно, то просто е незаменимо. Медицината за мен е сбъдната мечта. Тя беше моя цел и още е от много ранна детска възраст. Тъй, че аз пред мен никога не е стояла дилемата за нещо по-различно от това. Онкологията ли е вашата така стремежа ви за развитие, защото сте наблегнали точно на туморната клетка, есето? Да, бих желал някой ден, живот и здраве, онкологията да бъде предмет на моята специализация. А пък интересът ми към нея е продиктуван от лични загуби в семейството. И това всъщност ви е помогнало до известна степен да разберете какво точно искате. Понякога научаваме тежки уроци, да, за да вървим напред. А професор Сарафян, отсъствието на присъственото обучение как се отразява? В крайна сметка всички сме убедени, че това е единствената възможна алтернатива. Ако си достатъчно мотивиран, организиран и отдаден на това, което правиш и от двете страни, и на преподаватели, и на студенти, резултата е добър. За съжаление, не е отличен. Трудно може да бъде такъв, какъвто ни предлага присъственото обучение, но това са реалностите. Важното е, че не сме загубили часове, не сме загубили интерес и мотивация. И се надявам, че всичко пропуснато като практически умения ще може да се възстанови по време на летните стажове, например. То всъщност сега практическите обучения вече бяха възстановени преди няколко седмици? Да, при нас от следващата. От следващата седмица при вас. Да. Вие как го усещате? Какво ви липсва?
като студент, особено по медицина? На мен ми се иска да наблегна на университета. Университетите все повече се превръщат в културни средища. Те нямат само образователна и възпитателна функция, те имат и социална такава, която за жалост липсва, и това всъщност е така нещото, което наистина много ни липсва през последната една година. Това е, казахте обаче, че вашите студенти, ние вече видяхме, че умеят и да пишат и да рисуват корицата на първокурсник, нали? Да, така? Да, да. Се стремите да им покажете, че има и други важни неща в живота, да се раздават, както се казва. Много от тях бяха и част от COVID-отделенията в Пловдив. Точно така. И преди всичко смятам, че тук е от изключително значение примера на преподавателя, защото добрия преподавател всъщност трябва да събуди ума, да протегне ръка на младия човек и в същото време да докосне сърцето му с личния си пример, с посланията, които отправя. И нашия девиз, посветени на хуманността, по всякакъв начин инспирира нашите студенти да бъдат точно такива отдадени. И една голяма част от тях наистина бяха доброволци в COVID-отделенията. Други се включват в много благотворителни инициативи, в подкрепа на деца сираци, на старчески домове, традиционно. Спомням си, имаше едни, които ние бяхме, заснехме репортаж с тях, които ремонтираха, помагаха в ремонта на детска точно клиника. Точно така, да. Много ви благодаря за това участие. Отново ще ви поканим. Медицинския университет в Пловдив, един от така най- престижните университети и в града, и в страната. Успех ви пожелавам и на двамата, да не загубвате вдъхновение. Десетки преподаватели и служители в сферата на образованието в Пловдив ще се включат в националното преброяване на населението и жилищния фонд на страната. На тях ще се разчита основно като преброители в квартали като Столипиново, където трудно се намираха желаещи. Най-голям проблем с набирането на преброители имаше в района, който включва квартал Столипиново. Затова кметството се обърна към работещите в учебните и детските заведения в района. Записват се и двама директори. В нашия район учителите се ползват с изключително голямо доверие. Те са създали доверие в самите семейства, чието деца обучават, и поради това считам, че са изключително полезни при извършване на преброяването. 10 учители от това училище ще се включат като преброители. При всеки един проблем сме в квартала и смятам, че няма да бъде предизвикателство това преброяване за нас, учителите от този район. Така, мислих си, че се оказахме един корпус за бързо реагиране. Сред преброителите в Столипиново ще бъдат и децата на госпожа Арсенова. В предишни кампании 3 пъти е участвала майка ѝ. Във въпросниците е имало, имате ли съдомялна машина или микровълнова фурна, и хората не са знаели какво е това. През 85-та и компютрите не са били включени в преброяването. И всяка дума имала шифър, код, всичко на ръка се е пишело, било е трудно. За да бъде преодоляна езиковата бариера, учителите ще разчитат на помощ от медиатори и от по-активни родители. Квартал Столипиново, оказва се, че разчитат на учителите, имат им доверие. Стана ясно от репортажа на Нели Ангелова, която е добра новина. Продължаваме с добрите новини в Знание БГ. Господин Огнян Исаев, програмен директор към Фондация ТРЗ за социална алтернатива, вече е на линия. Здравейте! Здравейте! Повод да ви поканим да се срещнем с вас, дори и виртуално, е едно изследване, което е посветено на постиженията в образованието на ромите през годините. Отнася се за последните 10 години, 140 населени места е проведено това изследване. Какви изводи бихме могли да си направим от него? Изводите, които бихме могли да си направим, са доста, и те първа предстои данните, които са в доклада, да бъдат използвани за различни цели, свързани с планирането на политики, мерки, но също така и с отчитането на позитивни резултати от инвестициите, които се случват в тази сфера, било то през държавни политики, през политики на Европейската комисия или пък през проекти, финансирани от
фондации и други частни Господин дарители. Исаев, накратко да кажем така най-важните резултати, които вие сте посочили. Аз мога да спомена сега, например, това, че ръста на децата, завършили средно образование, се оказва, че е двоен ръста. Шест пъти пък е нараснал брой на ученици от ромски произход, които са завършили висше образование. Това звучи добре. Да, действително отчитат се едни позитивни резултати, особено сред по-младото поколение роми. Тоест, всяко следващо поколение, което идва, е с по-добри показатели образователни. Като се има предвид, че към 2011 година изследването, което се осъществи от програмата на ООН за развитие, регионалното изследване заедно с Европейската комисия и Световна банка, тогава делът на ромите с висше образование беше около 0,5%. Към този момент този доклад отчита 2,6%, т.е. имаме ръст с около 6 пъти. А как се обяснявате това? Важно е да се каже, че всъщност тези резултати са съпоставими, защото изследването, което беше осъществено през 2011 година, неговата методика и методология са и почти изцяло приложени в изследването, което Търсна социална алтернатива поръча. Така че резултатите могат да се сравняват. Почти два пъти се увеличил делът на ромите със средно образование от 13% на 23%. А според вас, господин Исаев, на какво се дължи това? Кои са факторите, които оказват такава положителна тенденция? Факторите са най-различни. В самото изследване са посочени както образованието на членовете на домакинствата, откъдето са учениците, също така повишаването на доходите и заетостта сред ромските семейства също се оказва влияние. Разбира се, модернизацията на ромските общности. Все повече семейства започват да живеят в нуклеарни семейства, т.е. И приобщаването, може би, на ромските деца в училище извън кварталите на дадения ромски квартал. Не ви чух, може ли да повторите? Най-вероятно и приобщаването на ромски ученици в училище извън ромския квартал. Действително, да. Това е така, но за съжаление в самия доклад се отчита, че се задълбочава сегрегацията в образованието. Всяко второ ромско дете учи в така наречено ромско училище, където почти всички деца са от ромски произход. Тоест там все още има проблем. И в дългосрочен план на държавата трябва да планира мерки за превенция и предотвратяване на тази сегрегация, защото сегрегираното образование не е качествено. Господин Исаев, да ви попитам за онлайн обучението. Как се осъществява онлайн обучението сред ромските ученици? Има ли опасност тези положителни тенденции, за съжаление, да бъде с други цифри при едно следващо изследване? За съжаление, обучението в електронна среда от дистанция изкара наяве слабостите на образователната система и също така и социално-економическите неравенства, които съществуват, се показаха и вътре в образователната система, т.е. те рефлектират върху образованието на децата и семействата. И както вие знаете, около 10% от децата реално нямаха възможност и все още нямат възможност да участват в дистанционно обучение в електронна среда. Също така тепърва предстои да видим какви ще са ефектите от това на външните оценявания, на матурите. Действително ще има негативни ефекти, но също така се надявам тази криза да бъде използвана от Министерството да реформира системата на образованието, така че тя да е по-гъвкава и да отговаря на такива предизвикателства, ако щете и потребности на децата. Много ви благодаря. Желая ви успешен ден. Несъмнено, достъпът до образование е важна тема. Тя се отнася обаче не само за децата, ромските ученици, но ние видяхме, че има такъв труден достъп и за деца, които живеят в по-малки населени места или социално слаби, които нямат възможност да закупят необходимите приспособления, за да участват в учебния процес.
Продължаваме нататък. Ще ви представим едни любознателни ученици-стажанти, които трупат нови знания в Природонаучния музей в Пловдив. Те са част от различни клубове, които организира музея и се запознават на място с особеностите на всеки от експонатите. Галена Паскова с още подробности за интересното практическо обучение. Здравейте от Природонаучния музей в Пловдив. Какви възможности за обучение и същевременно за забавление дава музея, особено когато децата се обучават повече време онлайн вкъщи? Това ще разберем от директора на музея Огнян Тодоров. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Имате и клубове при вас. Малко повече подробности сега ще представим и част от вашите стажанти. За нас образователното направление е изключително важно, защото в момента ние сме създали една така много добра база, която може да послужи за развитие на образователните ни дейности. Спечелили сме няколко проекта. Миналата година така инициирахме един кръжок по астрономия, един кръжок по биология. Специално заради тези кръжоци разработваме ръководства. Много съм щастлив, че имаме един набор от дечица, които са покрай нас. Те са едни подвижни енциклопедии. Сега да ги представим и самите енциклопедии. До нас днес са Венета и Теодора. Здравейте и на двама ви. Вени и Теди, какво вас ви доведе в музея? От колко години разбрах вече, че сте тук? И знаете абсолютно всичко за всичко в музея. Аз съм тук от 2 години, но дойдох тук, защото 2 годишни искам да са на биолог, когато научих какво значи това. А сега си в 5-ти клас? Да. И вярвам, че някой ден ще осъществя мечтата си. Правите и турове за посетители, нали така? Да. Притеснява ли ви нещо, когато разказвате за това, което е в музея, на по-големи от вас? Не. Аз, например, съм развеждала хора, които са на много по-възрастни от мен, като 72. И на тях много им харесва и много интересно. Аз се много се радвам за това, че има хора, които... Ти си имала някакъв случай с една група. Да, и толкова им хареса, че снимаха се с мен. И по-късно, мисля, че месец след това, дойдоха и оставиха снимка. И ми я дадоха. Много се чувствам. Впечатлила страхотно. Теодор, който също е изключително знаещ по всички въпроси. Теди, ти как и кога успя да научиш толкова много подробности за всички обитатели? Покрай всичките ми идвания тук съм виждал почти всички животни по много пъти и не спирам да уча за тях. У нас също имам сигурно 10 енциклопедии, които пишем много за всичките животни. А мен ме доведе това тук, че когато бях малък, вече знаех доста за животните и мама си мислеше, че трябва, нали, някъде да ползвам това знание. Затова тя реши да звъне тук, нали, на музея. А вие приемате нови стажанти, нали, господин директор? С голямо удоволствие. Добре. Теди, ти изнасяш лекции? Точно така. Преди време изнесох лекция за 10-те преисторически животни, които за щастие се радваме, че са изчезнали. Защо за щастие? Ами понеже, ако още бяха на нашата планета, определено щяхме да имаме проблеми, защото... Да имаме такива зверове по нашата земя не е никак безопасно сега, за хората. Аз да кажа, че ти, едни от твоите любимци в музея са пираните. Те не са безопасни. Явно така имаш сантимент към опасните обитатели. Да, аз се стремя повече към опасните животни. Кажи ми нещо интересно за пираните. Ами пираните са нещо като координиран екип. Все едно... Да, те винаги могат да разчитат на един друг, защото когато видят плячка и всичките те са гладни, всички се нахвърлят в нея. Тоест, те изключително добре работят в екип, така ли да разбирам? Да, ядат всичко. Ядат дори малки крокодили или пък чапли, които са по нещастие спаднали във водата. Господин Тодоров, знам, че имате и безплатни турове за деца до 7 години. Ще продължат ли те и през месец февруари? Направихме 3 безплатни тура за деца под 7 години и установихме, че интересът е доста голям. Поради тази причина, с прекъсване от една седмица, за февруари предвиждаме още 3 събития. Ще повторим едно от събитията с минералите, ще направим едно събитие с планетариум и на звездна тематика и едно събитие с пеперуди, за да може така да обхванем по-голямо разнообразие от обекти. Аз много ви благодаря. Надявам се, че зрителите на знания са получили и нови знания чрез нашето включване и най-вече чрез тези прекрасни млади стажанти Венета и Теодор. Можете да ги видите като свои гидове тук в Природонаучния музей в Пловдив.
Ние пък следващите минути няма да си говорим за такива праисторически зверове. Нашите зверове са Ставри и Прокопи, приятели, кучета. Те са главните герои в книгата днес в рубриката «Как да четем?» Ставри и Прокопи, истории до контейнера за смет. Здравейте, професор Пелева. Здравейте. Книгата на Ана Стоилова за Ставри и Прокопи е книга с чар. Много спокойно, много семпло представени 12 истории, които ни срещат с различните като външности, като характери Ставри и Прокопи, които обаче са другари, делят живот край контейнера за смет, понеже се нямат стопани, стопани. Точно така. Пълни са с любопитство, срещат се с какви ли не събратя и сестри, все на четири крака, има всякакви други кучета, дали домашни или пък самоотглеждащи се, има котка с нейните ухажори. Всъщност, образ на града в всичките му сезони и със всичките му обитатели хора и не само хора. А в разговорите между Ставри и Прокопи, в размишленията им, защото те много размишляват, освен че често си приказват, всъщност става дума за всичко, включително за скръбните места от пътя, за това, че можеш да изгубиш близък, за това, че можеш да бъдеш изоставен, че можеш да бъдеш забравен, че има раздяла на тази земя. Там е работата, че след подобни епизоди винаги идва един хубав, умело осъществен обрат в повествованието. Идва шегата, идва напомнянето, че новия ден носи какво ли не, че живота продължава и че той е прекрасен. Книга, в която освен за всичко между човеците, всъщност става дума и за семейството. Майя Лилова и Бела Лилова, които са илюстрирали книгата на Ана Стоилова, са онези малки момиченца, които вкъщи са чули за първи път историята за Ставри и Прокопи, и когато са пораснали, са се сетили, че от това става книга. И са накарали майка си да разкаже някогашните приказки за преди заспиване от вкъщи. Чудесно напомнене, кой знае колко много-много красиви истории чакат да бъдат разказани. Дома е мястото, където връзката между родители и деца съвсем не е единствено покрай написали домашните вечери или обядвали кога ще се прибереш, да не закъснеш след училище. Ние от дома си разказваме истории и това е едно от най-хубавите неща, които правят от дома нещо, което помним завинаги и когато го напуснем включително. Та, тази книга за кучета е една много човешка книга и си мисля, че тя има какво да даде на детето, на малкото момиче, на малкото момче, което ще слуша тези безкрайни истории. Те винаги могат да бъдат продължени. Но тя има какво да даде и на възрастния, който чете книгата на своите деца. От тези добри книги, които стават за всякаква аудитория. И хубавото е, че е книга без особени претенции. Тя не се себе посочва, вижте сега какви мъдрости ви река. Много е лежерна, в най-хубавия смисъл на тази дума, много е ведра. Много е спокойна, много е обичлива тази книга. Наистина книга с мяра. Има защо да се срещнем с героите й. Да кажем само, че освен, че двете дъщери на авторката я потиква да напише книгата, те също участват. Да. Това е един изцяло семейен проект, в който те участват със свои илюстрации към книгата. И със свои две истории. Тоест, дума винаги има какво да добави и да срещна хем спомена за тогава, когато съм бил маловръстен, но да ми позволи да бъда и себе си такъв, когато, какъвто съм, бидейки вече пораснал. Чудесна книга. Наистина говори за всички човешки неща, за всички човешки събития по пътя, така да се каже. Много ви благодаря за това участие. В рубриката «Как да четем» се надяваме, че и този път сме ви били полезни в избора на книга за деня, на седмицата, на месеца. До следващия понеделник, когато с вас отново ще бъде екипа на БНТ Пловдив.